Какво ще донесе новата рамкова програма Хоризонт Европа между 2021 и 2027 година? Има ли вече яснота? Бюджета на тази програма е достатъчно голям. Той касае всички държави от Европейския съюз. И днес в Русе се проведе едно обсъждане на програмата, тъй като тя ще стартира от 2021 година. Подобни обсъждания ще бъдат направени и в другите държави. До сега в Испания е направено. Сега при нас е второто обсъждане между България и Румъния. Участваха Министерството на образованието и науката на България, на Румъния и представители на Европейската комисия. Бяха представени основните параметри, направленията на програмата и дискусиите в момента все още се провеждат, тъй като днеска в рамките на целия ден има презентации и обсъждания. Разбира се, визират се новите направления, цифрова трансформация, дигитализация, нови образователни технологии. Евентуално в тази посока ще бъдат основните направления, когато те се определят след дискусиите, разбира се, ще стане това. Ще могат да бъдат представени приоритетите, за да може след това по тях да кандидатстват различните представители от европейските държави. А ясно ли е и Русенския университет, който има добри традиции в работата в международен план, ще се възползва от тази програма, още повече пък в партньорство евентуално с румънски висши учебни заведения? Разбира се, Русенския университет ще търси своето място във всяка една от европейските програми и в случая Хоризонт Европа 2021-2027 година. Ще разчитаме на традиционно силните си партньорства с румънските колеги, които ние ги имаме и поддържаме в продължение на години. Реализирали сме вече, може би, над 20 проекта по трансгранично сътрудничество Румъния-България. И за бъдеще ще заложим отново на тези партньорски контакти и ще кандидатстваме и в други евентуално програми, които ще бъдат представени. Така че потенциала на университета, който включва над 400 учени в различни области, е достатъчно силен, за да може заедно с други партньори, както от България, колеги от университети, от научни институти, така и от чужбина да формираме силни екипи, за да може да спечелим съответни проекти, с които ще кандидатстваме. На този семинар беше отправено едно видеопослание от еврокомисар Мария Габриел. Да. Как тя се обърна към присъстващите? Мария Габриел няколко пъти е била гост на Русенския университет. Познава много добре университета. Беше предвидено да участва в този семинар, но ангажиментите, разбира се, има приоритети. Други ангажименти възникнаха и чрез видеообращение тя се обърна към участниците в семинара, като пожела ползотворни дискусии на проблемите, които се поставят, направленията, които се обсъждат за бъдеща работа по програмата. И естествено акцентира върху дигиталната трансформация, ресор, в който тя се занимава. Така че надяваме се и в тази посока да бъдат приоритетите определени, повечето от приоритетите. А относно семинара, ние очаквахме заедно с двете министерства от България и от Румъния и представители на Европейската комисия около 100 души да вземат участие в семинара. Изненадващо над 260 души се регистрираха. Много голям интерес от цялата страна, от Румъния над 100 гости имахме, от Европейската комисия също много гости, така че семинара премина при изключително голям интерес.